Понякога си мислим, че Бог работи само чрез известни личности. Но какво ако точно в тишината, в най-неизвестните моменти и чрез най-незабележимите хора Той гради най-голямото си дело? Днес ще видим точно това в последната част от родословието на Исус. Това е след Вавилонския плен. Тук всичко изглежда, че е свършило за народа на Израил. Няма царе, няма слава, има само изгнание и тишина, но точно тогава, чрез онези тихи поколения, Бог продължава да пише история. Матей 1 глава 12 до 16 стих разглеждаме и ни дава списък с имена, които не срещаме почти никъде другаде в Библията. Повечето от тези хора са непознати за нас, но не и за Бог. Това ни показва две важни неща. Първо, не е нужно името ти да е известно, за да бъде важно в Божиите очи. Второ, Бог не забравя никого. Той вижда всяко поколение и работи в невидимото. Например, в Езра 2 виждаме списъци на завръщащи се от плена и там също има много неизвестни имена. И въпреки това, те са записани, защото всяка стъпка на вярност е важна. Когато разглеждаме това родословие, виждаме и вярата, предавана в тишина. Поколение след поколение хората са чакали изпълнението на обещанието за спасение, дори когато нищо не се е случвало видимо. Те са чакали. И точно в това тихо очакване се ражда най-голямото събитие в историята. И така стигаме до последния стих на родословието. Яков роди Йосиф, мъж на Мария, от която се роди Исус, наречен Христос. Това е Матей 1 глава 16 стих. И това не е просто още едно име. Забележи, Матей умишлено прекъсва ритъма. Тук се подчертава, че Мария ражда Исус и Йосиф не е биологичният баща. Защо? Защото този потомък е различен. Той не е просто част от линията на царете. Той е царят. Той е изпълнението на обещанието. Като името Исус на еврейски Йешуа означава Господ е спасение, а Христос е титла, не просто фамилия, и означава помазаникът, Месията. Името му всъщност е неговата лична мисия. Той е не само краят на родословието, той е самото начало, ново начало за цялото човечество. И ако животът ти изглежда незначителен, знай това. Бог не измерва стойността ни според видимостта ни. Вярата ти, верността ти, изборите ти. Те са част от историята, която Той пише. Ти може да си нечие безизвестно име на земята, но в небето ти си част от Неговия план.